Това Марок е минал през всичко. Фолио, лепило, мизерия. Затова днеска ще го разглобим, ще го изперем, ще му лъснем боята, да стане като нов. Това няма да е обикновено миене, това ще е спасителна операция. Хайде да почваме да видим какво мога да направим. След като свършихме с премахването на остатъците от винил, остана ето такива петна по цялата кола. И следващата стъпка е да ги отстраним и тях. Друго интересно, което се забелязва по боята, са ето всичките тези петънца от цимент, бетон. Нямам никаква идея какво е това. Затова ще използваме този препарат за премахване на бетон. Да. Всичко пада. Пикапа ни вече е почистен, премахнати са остатъците от винил, премахнато е лепилото, тези малките точици, които бяха от бетон, също са махнати и е готова за следващата стъпка – пастиране на боята. В една стъпка, като ще се използва орбитална машина на ShineMade в комбинация с едностъпкова паста на 3D. Ето го и резултата от първото минаване. Целта ни тук не е перфектно, все пак това е работна кола. Целта ни е просто да върнем бляска на захабената боя.
готов. И ето тук може да се види разликата с останалата част от колата. Също и тук на колонката. Значително се подобрява бляска. Не знам на камерата дали се види. Тук докато правиме капака, където е имало фолио, колкото и да го минаваме на паста, не изчезна. Затова 2000 шкурка вода. Преди да го минем на паста, удряме му една шкурка и продължаваме нататък. И ето вече разликата. Мисля, че е добре. Сега ще го довършим целия. Ето го е финалният резултат. Доста добре. Все пак повтарям, работна кола и не се гони перфектно. Ана е в доста лошо състояние. Ще видим какво мога да направим, но помогнем малко и на него. Клейбар, на места малко шкурка и това е резултат. Има много забележки, но за тях няма какво да направим. Първо задна част, после минаваме и към предното. Що годе успяхме да върнем някаква част от бляска на този таван. Това е. За сега толкова. Вънка сме готови. Изкарали сме пикапа и предстои да го почистваме отвътре. Трагично състояние. Гледай какво става. Майко мила. Ще изкараме седалките, да мога да изчистим хубаво по тях. Да изперем мокета, седалки, кори, табла, всичко. Да се почисти основно. Предните седалки са махнати.
Опитахме се махнем задните, обаче за момента няма как, така че ще заобикаляме около тях колкото е възможно. Това е. Първа стъпка ще започнем с прахосмокачка. Да обереме бокуците предимно, които са по пода, а те не са малко. Задната част на седалките, мотора, тази кора отзад също. Позволявайте жена ми да види това видео. И ето го, след първото минаване с екстрактора, все още има на места дребни забележки, но ето за сравнение какво беше. Мисля, че е доста добър резултат.
bom? Olha, o Mudinho colocou a tomada aí, ó. Tá barato aí, ó. Bom mesmo, ficou bom. И какво направихме последните 2 дена по Volkswagen? Започнахме с измиване. Външно. Хубаво измиване. След това клейбар. След което го вкарахме вътре, подсушихме го. И започнахме с процедурите. Премахнахме остатъците от винил, който имаше разлепен преди нас. След което премахнахме остатъците от лепилото от този винил. След това малките точици, бетон, цимент, каквото и да беше това, също ги отстранихме. Последва пастиране в една стъпка на боята. Доста добре се получи, като за едностъпково пастиране. Започнахме го вътре. Пране на мокети, почистване на седалки, почистване на всички кори, почистване на табло. Всяка една фуга, всеки един детайл беше внимателно почистен. Беше нанесен дресинг след това, да се подхрани пластмасата, да се подхрани кожата. Има антистатичен ефект, да не задържа прах. Какво ще правихме? Фолио 5%, цялата задна част. Ето го и тук. Висок клас фолио, 5% пропускливост и за финал полирани фарове. Ето ги и двата. Като цяло това беше доста дълги 2 дена, но крайният резултат определено си заслужава. Айде!